Чакане само. Кога ще мине, не се знае. Мнозинство от чакащи са български селници. Пристигнали са от Турция специално, за да подновят личните си документи. Откъде дойдохте? От кой град? Турция. От Турция? От Бурса. Сутринта взимаха 90-ти номер ли? Кой беше? Никога нищо не е гарантирано. Идваш ден, два, три, четири, пет. От 8:30. Успяхте ли да подадете вече заявление? Не, чакаме още. А кой номер сте? 123. Толкова и селници има от тук, от България. Това не е само тази година, всяка година е така. Хем се знае, че има ваканция на децата от Турция на трупване. То се знае, че ще има. Сред струпалите се има и горбетчии. Чужбина живеем и трябва да се ги подменява, защото и там се чака. Там па повече, по 3 месеца. Посолството в чужбина. Чакането пред паспортна служба в Кърджали обаче често отнема дни. 197. 197 минути? Да. Кога се очаква да влезете? Ми следовят някъде. Дали ще успеете днес да си свършите работа? Надявам се да успеем. Иначе пак и утре трябва да дойдем. Вече всеки ден ще е така. По-нататък ще видите, тук не може да се влезе. Само в понеделник са били подадени около 600 заявления за лични документи. Заявените услуги са били близо 1000. Очакванията са през следващите месеци напливът на изселници да продължи, тъй като много от тях са с изтичащ срок на документите.